Дами и господа, този поздрав е направен специално за Юлиан Диаманта на жените, за най-големия в България и Белгия. Авела кая гили за Юлиан Диаманто, на какичките за боса на Белгия, за човека, за 100 човека, къде е номер едно в България лети. Един специален поздрав за Юлиан Диаманта, за човека, къде сам е постигнал всичко. Вали гарми на Юлиан Диаманта и пак му върви за най-готиния. Когато те видят, брат ми, Юлиане, всички как и припадат. Качваш ги в Мерцедеса, къде е най-мощният, няма кой да те стигна с най-мощният Мерцедес на Юлиан Диаманта. На всички каки, всяка майка Юлиан Диаманта не ражда, той е вълк единак. Има най-мощната кола, ще ви мачка наред. Всички душмани сте под на Юлиан подметката. Къде искате да сте като него, но не можете, защото нямате такива смели сърца. Като на Юлиан Диаманта няма втори като те, брат ми, ти си най-добрия, най-мощният Юлиан Диаманто на каките. За Юлиан Диаманта има си всичко, жена, къща, палат и най-мощната кола. Къде като се качва в нея, никой не може да го стигне. И ако ще със самолет да го гоните, не може да го стигнете. Ти си, брат ми, Юлиан Диаманта, най-готиния, най-добрият човек. И да искат като теб не могат да бъдат, защото си Юлиан Диаманта на каките перфект.